Така, хайде да чуем вече сме. Каква равносметка си е направил пича? Така, първото нещо, което искам да ви покажа е, или по-скоро се извиня така публично, засегнах два ютубъра, два стримъра. Коригирано. Почнахме си коригираме видеята, ли? А значи, щом хората са му писали, значи не е вярно. Да, явно. С интерес към самата тема и смятам, че съм подходил с достатъчно уважение. Не. Не. И това е. Въобще не подходи с достатъчно уважение, тук не съм съгласен. Има я и другата гледна точка. Когато наплюеш всички стримери, рискуваш много хора да ти скочат. Грозно е за мен. Само на стрима ми в Кик Рефан раздава награди всяка сряда и събота. Включи се и спечели. Така, хайде да чуем Вече сме. Каква равносметка си е направил пича? Всичко, което е след видеото, което е станало и така нататък, имам няколко важни така Александър и Walking, окей. И след това може да преминем към вашите въпроси, ако имате такива относно видеото. Ако не, този стрим ще приключи много бързо. Така, първото нещо, което искам да ви покажа е, или по-скоро се извиня така публично, засегнах два ютубъра, два стримъра, Рубара и Гатака, които вие доста така защитихте в коментарите, или част от вас защитиха в коментарите. Някои хора ми писаха даже и на лично съобщение да ми кажат, че греша за тях. И де факто се свързах с двата въпросни стримера, изговорихме го, изкоментирахме го. И като цяло в момента би трябвало вече всичко да е окей. Доколкото се разбрах с тях, писах им, те би трябвало по някое време да дойдат на стрима, ако имат време. Не съм им казал, не съм казал, че е задължително, казах им ако изобщо имат някакво време да се пуснат. Но де факто се разбрахме с тях и двата стримера бяха доста разбрани и разбраха моята грешка, което е супер, защото аз никога не съм целял с това видео да набедя някой, да уроня някакъв имидж или да кажа нещо. Така сега, поднася извинения към Гатка, Рубаря, защото са свързали с него. Което не е така. Въпреки че това видео изглежда по този начин, цялата му идея е да покажа нещата, които съм събрал като доказателства, ако мога така да се изразя, и да ги споделя с вас, да споделя моето мнение, защото това видео като цяло си е мое мнение. Не мога да разбера хората, които казваха, че това видео някакси по една или друга причина е направено с цел да се случи нещо. Но като цяло смятам, че видеото се получи доста добре и отново искам се извиня на Гатака и на Рубара за това недоразумение, което се случи. Реално са доста пекани и след като си поговорихме, след като те ми споделиха малко повече за техните кариери, ако мога така да се за техните стримове, всичко ми се изясни. Така, не намерих зенката. Рубаря. Следял съм много малко, честно казвам, нямам толкова време да седна да гледам стримове. Видях, че Дани няма много зрители в Twitch. Доколкото разбрах, се е мърнал в Кик, обаче мен не ме интересува особено това, че се е мърнал в Кик. Второто нещо, което искам да кажа, мисля, че това с Гатака и Рубара го изясних, ако на някой не му е ясно, ще повторя по-нататък пак. Второто нещо, което искам да покажа, така, това ми е моят прекрасен десктоп. И пари на преслия, брат, нищо не разбира. Видеото ми беше ботнато, когато го качих самото видео имаше доста гледания, но реално тук ботнали са му видеото. Харесванията са много, в смисъл, ако забележите 7000 гледания на 4000 харесвания е малко. Верно. Те са му ботнали видеото с харесвания. Доста леко странно, в момента самия клип има 3000 харесвания, което ще рече, че съм бил ботнат. Друго нещо, което имам, тази снимка след малко, ето тук може да видите как самите гледания бяха ботнати. По принцип, след като този клип се качи, доста стримери бяха ботнати от това, което ми споделиха, от това, което аз съм наблюдавал. Яни The Sound TV ми сподели, че е бил ботван. Недялко, Unkind Baby също беше ботнат за някакво време, това го забелязах, защото беше преди да си легна. За друг не съм много сигурен дали са го ботвали, но за тези два стримера съм сигурен категоричен, че са ги ботвали, защото при Недялко бях, а пък с Яни си говорим и той ми сподели това нещо. Ето тук може да видите, че самия ми клип е бил ботнат. Това се случва през нощта. Говорим някъде 2-3 часа, нещо такова. Няма как тази графа изведнъж да подскочи така. Но в момента гледанията са ми чисти, така че всичко е точно. Кога ще има косплей? Никога е така. Като му ботнат видеото,
му ебават майката на алгоритъма, предполагам. Така че най-вероятно са му го ботнали, за да му ебат майката на алгоритъма. Това е нещо като излезе статия в някой вестник и да ходиш да изкупиш от Сергеите целият тираж. За Рубара бях споделил, че според мен се вилботва, въпреки че в самото видео казах, че не съм сигурен за тези двата стримера, т.е. Гатака и Рубара. Обаче не беше вярно, защото доста хора ми писаха. Така че да, смисъл това вече е коригирано. Никимбо, такова има ли ботове? Не знам дали има ботове. Коригирано. Почнахме да си коригираме видеята, ле? А значи, щом хората са му писали, значи не е вярно. Да, явно. Аз, като излезат видеята в YouTube, ще видите, аз казах ви, че той няколко грешки направи, които са лесно оборими, би трябвало да носи отговорност за тях някаква и ето, че почнаха да валят извиненията. Казах ви, видеото е много добро в някои от частите си, но има и много минуси. Съм много запознат, но предполагам всичко му е за контента. Дори да е за контента няма лошо, по принцип. Няма лошо. Всеки си фаща някаква ниша и бута в нея. С интерес към самата тема и смятам, че съм подходил с достатъчно уважение. Не. Не. И това е. Въобще не подходи с достатъчно уважение, тук не съм съгласен. През цялото време беше много ироничен. С цяло, което мога да кажете за тази тема, не съм платен. Със сигурност, ако на някой не му се вярва, мога да си покажа банковите транзакции и също така може да... Ами Флъфи така е, обаче има и другата гледна точка. Когато наплюеш всички стримери, рискуваш много хора да ти скочат. Грозно е за мен, да. Щом си стигнал до тук, явно видеото ти харесва. Сега можеш да го подкрепиш с твоите хайп точки и да го направиш още по-популярно. А сега схемата. Ако оставиш коментар под това видео, ще участваш в раздаването на една игра GTA 6 деня на релиза. Коментираш всяко ново видео в този канал, вдигаш шанса си за успех. Всеки коментар е талон за участие. Окей, но рискуваш. Първо, когато наплюеш всички стримери, да, ще ти се гледат нещата. Но има си и негативите. Това е позитива, но има и негативи. Така че нещата трябва да се поставят на кантар. Всяко чудо за 3 дни. В България, да. Може ли ме вкараш в ситуацията? Не. Трябва да говоря 3 часа. Лоша реклама няма. Да, защото в България всяко чудо е за 3 дни. Затова лоша реклама няма, да. Не мисля, че ще повлияе... Мартин Пенев беше най-тежко ударен. И то заради себе си. Той си беше виновен. Пя като певица пред Нуба. Камелия не съм виждал да пее така, докато съм ми давал бакшиш. Разбирате ли? Абсурд. Но... Да, едва ли ще повлияе и на Мартин. Може да проследим YouTube канала на Мартин, да видим дали ще повлияе, дали ще бъде канцелиран. Сме се свързал обаче, сега като се сетих за това, като ми го каза, това сме се свързах Heaven Bull, проведохме един Discord разговор. Нека всеки да си каже честно, няма ли да намажете и вие от такава далавера? Може ли да си повториш въпроса с запитаи, защото малко така се става двусмислено. Ще те изчакам, повтори си въпроса, моля те. Поред мен доста хора също биха влезнали в схемата. Знаеш ли, що е така, Ice King? И не мисля, че това ще им повлияе на последователите. Да, в Twitch много хора биха влезнали в схемата. И ще кажа защо. Хората искат да бъдат стримери, те, които почват да стримат, искат да бъдат стримери, искат да вадят някакви кинти от това, защото всички искаме по-хубави компютри, по-хубава техника за по-качествени стримове, а и да имаме пари за себе си, за семейството и така нататък. За съжаление да си стример в България, в Twitch, е адски трудно и неблагодарно. В България има 2 или 3 стримери, които могат да се похвалят с 70 на 30, т.е. да правят 300 уникални сабскрайбъра, така че Twitch да не им взима 60% от парите. Това е една от причините, поради което аз се преместих Kik, защото аз не можех да направя 300 уникални сабскрайбъра. В идеалите миналия месец имахме 2300 или колко ни беше рекорда за събове в един месец и аз имах 100 уникални сабскрайбъра, което е много трудно постижимо. И понеже е много трудно постижимо, повечето ти пари отиват в Twitch. Разбираш ли? Защото ако си стример в чужбина, тия 300 се правят доста по-лесно, защото хората там ползват, първо имат повече пари, всеки може да сабскрайбне, второ ползват много от тях Amazon TV. Когато имаш абонамент за Amazon, имаш безплатен Prime, който мога да дадеш на някой. И буквално мисля, че тези 300 там се правят много лесно. И освен това, когато си в чужбина, имаш много реклами на стрима. Аз знам, преди да стане Адмаргедона в Twitch, съм гледал ютубъри, които обясняваха с 100 average, братле, правиха по $2000 на месец от гледане на реклами. 100 average е нищо.
и да правиш $2000 от гледане на реклами за месеца си една добра заплата, в която и държава да си. Разбираш ли? Така че да, наистина много хора биха се повлияли и биха погледали, нали, към този вид вая на пари да влезат в някаква схема, за да може да стримват. Да. И вече стигаме до морала. Когато пред теб се отвори възможността да направиш тази схема, си притеглиш нещата и да решиш влизаш ли или не влизаш. Ако искаш моето лично мнение, когато съм бил в Twitch, излъжа, ако кажа, че не съм си го мислил, особено за шеговите във видеото, аз обяснявам там за една схема, която Сашо не говори за нея, която всъщност удряш по Twitch, а не по някакви карти и така нататък. Имаше някакви ботове, които можеха да ти гледат водовете. Аз съм виждал български водове с десетки хиляди, даже не помня, може би и с до 100 000 гледания на вод. Това е, нали, инсейн. И тогава удряш по Twitch. Само че всъщност ти не... после като се поразбрах как работи Twitch, ти не удряш толкова по Twitch, защото какъв беше проблема на Twitch? Защо Twitch наскоро почнаха да се борят с ботовете? Защото те не правиха нищо за вюботването. Защото те печелиха от вюботването. Те все още печелят от вюботването. Защото ако ти си Adidas и отиваш и дадеш $1000 за реклама днес, бюджет от $1000, той не е $1000, той е много повече, то бюджет се разпределя според гледания. Разбираш, на всяко гледане то ти взима половин цент от тези $1000. И когато стримерите са се наблъскали с ботове, ти като Twitch печелиш повече. Защото по-бързо се изразходва бюджета на тая рекламна кампания. Разбираш? И после отиш при рекомендатели и му кажеш, искам още. Това е една от критиките към Twitch. Те толкова много бавеха и нищо не правеха в борбата с ботове. Разбираш ли? И затова бяха много критикувани. Особено когато излезе Kick, вече имаше такава реална конкуренция. Много от тези, които стримат Kick, използваха това срещу Twitch, когато правеха видеа и така нататък. Поред мен това е продиктувано от един човек, не знам кой визираш, къде в днешното общество има морал за всичко. Морала, денка е в отделните индивиди. Морала не може да бъде нещо, което количествена сметка някаква. Тя се е за отделния индивид. Така че това е отговора ми на въпроса ти, Ice King. Да, много хора биха си помислили да го направят. И вероятно много са го направили. В който той ми показа статистиките си, които бяха окей, честно казано. Аз ми казах, това с мен се свързах Heaven Bull, проведохме един Discord. И Хевана се е свързал с него. Не е писал някакви неща, но Мартин Пенев лично с мен не се е свързал. С мен се свързал обаче, сега като се сетих за това, като ми го каза, това с мен се свързах Heaven Bull, проведохме един Discord разговор, в който той ми показа статистиките си, които бяха окей, честно казано. Аз не знам какво мога да извлека от този разговор, освен факта, че на хартия той не се е вилботвал, не се е Сега и на него ли ще се извиним, че е третия. Вилботва. Показа ми хронология, върнаме доста години назад, за което, нали, евалата, че той се свърза с мен, нали, да го изкоментираме това. Значи до тук станаха трима. Гатка, Робаря, Хеванбола. Извиняйте! На него нямаше такава публична защита, за разлика, примерно, като Робара и Гатака. За Значи публичната защита явно е много важна. това всеки може сам да се направи заключение. Как да не му теглиш една? Няма да теглим на никой никва. Може би следващото му видео или после, със всяко видео ще расте в тази, ако е решил се развива в тази област, това са грешки на растежа. Това са грешки на растежа. Ти си омъжи пак после, извинете. Случай е така. До тук е третия, на който се извинява. От това, което аз съм видял, съм склонен да вярвам, че той не се е вилботва, защото той наистина в голям детайл отвори статистиките си, показа ми абсолютно всичко, няколко години назаде, което, нали, доста малко хора биха го направили. Но вече вие си имате също мнение. Аз пак казвам, клипът е изцяло мое мнение. Никой не искам да заангажирам с моето мнение, никой не искам да карам да си мисля, че моето мнение е правилно. Затова и правя този стрим, за да го дискутираме самото нещо, самото видео. Защото аз искам да дам шанс на хората, които са седнати в това видео, нали, на зрителите. Човекът трябва да стане полицай в ролплей. Иска да дава шанс. Gplay отделиха цял сегмент миналата сряда на това видео, за да щитят Робара и Гатка. Дали бе? Ама той и Хевана по това време беше фейса. Възможно? Да си изкажат мнението. Не, той говори в подкаста как Хевана, връщайки се от Фейсбук, е имал 2000 души в Twitch. По темата. Но да, и явно Хеван му е показал тези статистики. Пак. Гатака, Робара и Heaven Bull. Като с Гатака и Робара аз се свързах. Нали? Цъкам само Street Fighter и to XKO, обаче в момента нямам време за това, особено след като правих това голямо видео.
Защо ходи при Аляк да им даваш някаква легитимност, като те ти се кефят на всички, които споменават стои схемите? Защото ме поканиха и защото Иван Тулка ми помогна доста със самото видео и сметнах, че съм длъжен да му върна по някакъв начин жеста. И ако си гледал подкаста, поне аз това, което разбирам от подкаста, когато бях там и си говорихме, те не се кефят на това, че се случват някакви схеми и реално искаха да говорят относно това, защото никой преди това не беше говорил в такъв детайл. Само дето май... Чакай, не съм сигурен дали да го кажа, защото не знам правилно ли съм разбрал, но защото аз не съм гледал целият подкаст. Единия май от тях се е казал, че е бил в тези схеми, ама не съм сигурен. Така че смятам, че участието ми... Ама то всеки може да се защити и да го подкрепи комюнитито му. Ще трябва да се извини на всички май. На Мартин Пенев няма за какво да му се извинява. Да, Мартин Пенев, той излиза на запис с Нуба, Нуба го разпитва и он я казва, не, трябва да влезеш тази схема, тя минава през мен, аз взимам процент от всички, то беше страшно. Това с контрагайка си го закова. Там беше окей, така че да, мисля, че това, което мога да кажа по този въпрос, мисля, че Аеляк като подкаст, последните няколко подкаста са окей, силни са. Реално, трябва да бъдем честни, Пенев е закован от Нуба, не забравяйте. Пенев е закован от Нуба. Така че евалата и доколкото видях също така от гостите, които казах на подкасти, реално от тези, които съм си пускал, има доста стабилни попадения, така че... Излиза като видео с Пенев, не съм сигурен, мисля, че излизал на Нуба на стрима, просто тогава е нямало отзвук. Ама не съм сигурен, може и да ме лъжа. Не знам дали Сашко го показва за първи път или Сашко. Малко такова неуважително звучи. Сашо го показва за първи път или Нуба го е показвал на стрима си. Мисля, че Нуба го е показвал на стрима си. Евалата могат да си продължават напред. Но преди години. Така. Ти предизвика Зенката да си покаже ревенюто. Май за първи път. Може. Не съм сигурен. Брата, не съм сигурен. Видях някаква снимка на това, че си е показал ревенюто. Показвал го е много пъти. Евалата, реално си е показал ревенюто. Аз не очаквах си покаже ревенюто. Наистина, защото от това, което аз съм виждал, чувал и така нататък от хора, той е бил доста дискретен относно това. Но въпреки всичко, аз все още смятам, че има нещо при него гнило. Дори да няма всичките абонаменти да не са турски, нещо, което аз не казвам през целия му клип, че всичките му абонати до един са турски, всичките му зрители до един са фалшиви. Аз казвам, хей, има голям вариант част от това да е изкуствен трафик. Защото на мен така ми изглежда. От снимките, които съм видял, нещата от материалите, които съм видял, снимките, които съм видял, всичко, което... Казвал го е много пъти, то беше гръмнал. Питал го сега. И това шифрирането говорим само за абонати и зрители. За мен лично, поне от към зрителите, от тази гледна точка понамирисват. Няма как да има турски, защото сметките излизат. Сега и още един ще се извини. Затова ми е интересно да видим тази равносметка, затова я гледам. Точно. Добре. Това трябва да го видя, не съм имал време да го видя, честно казано. Видях само, че Nucleaver е ходил там да ги смята с него. По принцип, това, което бях забелязал, когато той си пусна това цялото нещо, е, че и Преслав си показва статистиките. И имаше някаква разлика с абонаментите, имаше някаква разлика с самите абонаменти. Преслав имаше повече абонаменти, отколкото Зенката, но въпреки всичко, Преслав имаше по-малко абонаменти от Зенката, а Зенката имаше по-малко пари от него. И аз се поразпитах относно това. Разбрах, че Зенката е бил в 70 на 30 сплита от някакво време. Говорим, той е показал, доколкото помня, това, което съм виждал от самия скриншот, защото ми изпратиха като снимка, нали, на Nucleaver Mitaka от една страна, Зенката от другата страна и самия скриншот. Смятам, че той е направил, смятам, че това се е случило за тази една година. Той, мисля, че е бил на 70 на 30 сплита, така че тогава имаше някаква разлика от 1000 съба и повече пари при Преслав, отколкото при Зенката. Но не съм се задълбавал, честно казано, не смятам, че... Как да го кажа? Нуба ми отговори, не го е публикувал, не го е пускал на стрима си. Тия видеа не са пускани целите никога, нито има клипове. Окей. Ще се чудихме. Чата. На стрим са показвани и на доста стримари. Са показвани преди години. И на NapaG са показвани. Значи на стрим са показвани. На стрим са показвани. Задълбавам това след като той се показва. След като е излязъл легит, аз какво мога да кажа по въпроса? Той е легит човека, не се ботва, няма такива неща и така нататък. И сега какво Зенката си е показал статистиките
И е окей, и пак е виновен. Половин Не година, знам. като ето го и Робара, и с него се радвам, че успяхме да се чуя, че се разбрахме. Наистина е много хубаво да видя двама различни създатели на съдържание, които не го правят за парите, а го правят като цяло за забавление. Добре, няма да коментирам. Не го правят. Хубаво е да не го правиш за парите, а за забавление. Окей. А когато искаш това да работи. Добре, както и да е. Окей. И отново благодаря, момчета, че дойдохте, отделихте от вашето време. Лично аз в интернет не бих се доверил сляпо на никого, включително на себе си. Бих проверил информацията и бих се опитал поне източниците, които съм дал в самия клип, да ги проверя преди да се стигна до някакво заключение. Дори на себе си не би се доверил. Това не трябваше да го казваш. Окей. Така, това са зенките, което се показва ревенюто и статистиките не беше информация, която знаех, като правих това видео. Предполагам, че сега, ако я погледна, ще гледам на видеото по различен начин и бих казал други неща за него. Но тогава, когато правих самото видео, не беше публично състояние това нещо. Също така, в началото на този стрим отново казах, че Зенката и Преслав си показаха статистиките. Имаха разлика от 1000 абоната, Зенката имаше повече абонати и имаше някаква разлика в парите, няколко хиляди долара, поне така както ги гледах на хартия. Доколкото знам, и двамата са на 70 на 30 сплит, така че не би трябвало тази разлика да излиза. И пак ще потретя, че аз в това видео не казвам, че абсолютно всичко на Зенката е фейк. Никога не съм обвинявал някой конкретно, освен Никимбо, че прави пари от адботове, а просто го показах като причина, поради която някой може да иска да се вилботва. Така че... Ами, Спартак явно тук малко е поумекнал вече и внимава как го казва, разбираш ли? Внимава как го казва. Той на Хевана вече се извини. Качва се на тази стълба и газ. Тази стълба жена ми е водих от терасата за нещо и не съм я прибрал от 2 седмици, защото се сетих, че мога да слагам краката на нея. Много ми е удобно. Да, това е друго нещо, което мога да добавя. Така, друго. Какво става с Отур? Нищо при теб, братле. Някой от стримерите писал ли ти е налично да иска да говорите или да се обосновява? Да, свързах се с Така и Робара и Heaven Bull ми писа и с него съм си говорил. И те са невинни. Така, тук си отговаряте. Ти си виновен, защото не си писал, айде. Ще му пишем, бе. Е адекватен и смятам, че това видео беше обективно до някаква степен. Има някои неща, които си мои неща, като мое мнение, което съм си вкарал, което е очевидно, все пак е мое видео. Но следващия път, ако ви интересува, критиката, която бих отправил към себе си, е да направя видеото една идея по-обективно, т.е. да взема мнението на хората, които споменавам. Нещо. Изпревари ма преди да ме излее критиката ми към него. Изпревари ма! Факт. Когато правиш такова нещо, се взима мнението на отсрещната страна. Така се прави наистина. Който изпуснах да направя този път. Така че с следващото видео ако споменавам някой човек, бих се консултирал с него преди това, за да може в видеото да се чуе неговата гледна точка. Така се прави. Така се прави. Ти си един голем бот. Да, 100 кила. Отдавна не съм се мерил. Трябва да се примера, станах ли пак 100. Шоуто предстои, доколкото съм привъртал клипа. Просто се извини на Гатъка, на Робаря. Май си е коригирал видеото и е рязал някакви части от него. Впоследствие не съм сигурен дали е така, но със сигурност им се извини. Както и каза, че и Heaven Bull е говорил с него и че вече според него вече мнението му е, че Heaven Bull не се е ботвал. Уважение, много благодаря за дарението, оценявам го много, така само да го харесам. И давам нагоре отново. Така. Здравей, Алекс. Въпросът ми е защо засегна темата за нас и показа как дали с партньора ще не обърна внимание на ситуацията с Паралийски. Поздравления за видеото. Здравей ми так. Това, което ще кажа накратко за ситуацията на Паралийски е факта, че той вече е коментирал. Аз съм против това, което е направил според мен доста тъпа изцепка от негова страна. Но Паралийски е коментирал ситуацията. Той, доколкото помня, някъде на началото на годината беше качил някакво видео, в което адресира ситуацията с неговата приятелка. Ама те те питат защо не коментираш на Паралийски случката, коментираш само с нас по. Цепка от негова страна. Но Паралийски е коментирал ситуацията. Той, доколкото помня, някъде на началото на годината беше качил някакво видео, в което адресира ситуацията с неговата приятелка. Като след това той доста така време коментира ситуацията, докато Наспо не съм забелязал никъде да го коментира това нещо. Влизал съм след като съм качил първия клип да гледам на стримове дали е коментирал тази ситуация. Той не е коментирал ситуацията. Ти му сра в устата на Хевана, само се извиня. Едно време на улицата, каквото кажеш, трябваше да си го изтърпиш. На улицата нямаше гумички да триеш като във Фейсбука. Така е, Влади. Пого, за какво яде толкова соена видеото без да чуе другата страна и
после като говори с тях, край, невинни са. Да, малко като говори с тях и изведнъж са невинни. Окей, Зенката е коментирал за шофирането. Ама не е удобно се вкара всичко. Докато Ники беше коментирал ситуацията, така доста детайлно според мен от това, което помня. И така, това е накратко. Горе-долу защо вкарах Наспо, а не Паралийски. Значи, двама души правят едно и също нещо. Паралийски хваща, Наспо се държи вербално лошо с жена му. Вербално. Паралийски физически нападна приятелката си. Две и ние същи неща. Те са на кантар. Едното го вкарваме във видеото, защото Наспо не го е коментирал, а другото не го вкарваме във видеото, защото Паралийски го е коментирал. Или има лично отношение. Или аз не знам Паралийски приятел ли му е, но що му задава този въпрос? Може би са близки, не знам. Гледайте се под новото му видео. Не съм гледал коментарите, защото аз не гледам клиповете на Мартин Пенев, честно казано. Не съм се интересувал от скорото съдържание, само знам, че прилича на това на Райан Трахан. Някой гледането по цел ще ги събоя. Всяко време гледах 1500 още бейт точка, като излезе, дали нямаш да е релевант. Дим Дон задава доста интересен въпрос като цяло. По принцип аз съм също мнение като него, наистина ми е много странно цялото това нещо. И затова нали съм направил този клип. така че да. Всеки, пак казвам, всеки от този клип искам да си извади някакво мнение, да си... Да, тук малко също не е окей, защото той казва, че не се интересувам от това, не съм го гледал това, не съм гледал това, пък после даваш становище за тези хора, хубаво е да ги следиш, всяка тяхна крачка и всяка тяхна дума. Да му пиша и аз, че съм биста 3 пъти идвал у нас, да съм невинен. Проблем. Пиши му, брат, аз не мисля да му пиша. Мен си ме изплёска, че съботвам. Верно в една реплика, може да е изтървана, но си ме изплёска, че съботвам. Но не мисля да му пиша, просто си дам моя отговор публично. Мислех да го съдя, но Кик не ме подкрепиха в това ми начинание. Да го съдя, ще видите в YouTube видеото, което ще излезе. Реално си селф-рапортнах канала, исках проверка назад за 1 година. Но не ме подкрепиха в това ми начинание и няма да мога да си потърся правата, но пък ще си пусна отговора в YouTube, така че ще видите. Но аз не мисля да му пиша, поне за сега. Той за теб само загатва. Не загатва за мен. Той ще видиш в YouTube. Участваше в един подкаст, който каза Хеван Була и Себастиан Ню. Следващото видео в Кик ще говорим за Хеван Була и Себастиан Ню, които се ботват. Той се дискредитира сам по всички линии. По всички не, но по някои да. Принцес, по всички не, но колкото повече продължава да говори, сам се олекотява като че ли, сам се критикува, не знам. Като дойде това за Кик, там ще си звезда вероятно. Най-вероятно, не знам защо, но най-вероятно. Разбира се, че може да бъде подведен под отговорност за думите си и разбра, че може да бъде подведен под отговорност за думите си и смени плочета. Не знам, до тук се извини на 3 души и наполовина на Зенката, наполовина, нали? Щом с Хевана се е разбрал, значи цялото видео ще за мене. Фак е. Чакай бе, има и други хора в Кик, да не съм само аз. Пък и аз намалях напоследък. 100 английски ролплей намалях напоследък. Ние не мога хитнем 200. Ако търпиш финансова загуба заради клевета, едно извиняй, няма тежест. Така е по принцип, така е. Сра на всички, после извиняй. Не се е извинил на всички. Ти, Джакпота, Емо, Стефан, кой друг има повече в Кик? Има Нуба. Нуба няма да го закача при всички положения, защото благодарение на Нуба направи първото си видео. Има няколко казино стримери в Офи, които може би не си виждала. Те имат доста гледания. Може и с тях да се захапе. Вече му се извини на Нуба. И на Нуба ли се извини? Аз го пропуснах. Малката Емба е в Кик. Много хора са в Кик. Шадола, те излизат ми от главата. Много хора сме в Кик. Колкото и да не им се иска в Twitch, много хора сме в Кик. Twitch за мен остана само Пресли и Недялко, без да обиждам останалите, но от големите само те останаха там. Още по-зле ще има на тая дата, аз казах, че ще говоря за Себастиан, че се ботва и след това вюерите му паднаха от 300 на 150. Не, Enter Control Stream по-рано паднаха, съжалявам, още преди да му излее видеото паднаха. Сформира мнение на база чутото и видяното. Това мисля, че го повтарям няколко не съм ги намалил толкова много, Пого. Вчера, като бяхме в LA, бяхме 250 пъти. Ако не го повтарям няколко пъти, го намеквам. Но ако не сте го разбрали, съжалявам, за което идеята на клипа е да си сформирате мнение, след като аз предоставя някакъв материал и споделя аз какво мисля.
Какво прави и защо са на такива статистиките? Аз не си спомням какво е казал за този Робаря и за гатъка, ама ако Twitch екстенжена е показал, че се ботват и сега да ги уневинява, защото им е видял статистика. Не знам. Не си Аз не му гледах видеото в такива детайли. И ако го е изтрил от видеото си, пепте не мога го видим. Не помня кога почна Prodigy и как това го каза това. То си вюерите не падат от доста време. То пик, дед го имахме, върши преди месец и половина, два. Ние хитвахме всеки ден 300 плюс, брат. 300 не съм хитвал от месец и половина. Като цяло на това никой не му дължи обяснение. Така е, Спартак, обаче темата е хубава за разискване. Нека я разискваме, няма проблем. Интересно е, драма е. Загатъка май каза, че на стрим има еди колко си вюери, а в YouTube прави толкова гледания, което е малко за тия вюери в Twitch. Ако мога да взема думите за чиста минута. Саша Преслав самия намекна за ботването на Хевън Буф, ракствам на клипа. Предполагам, че мнението му е релевантно. Да, и аз така смятам, честно казано, но Хевъна се свърза с мен и дискутирахме самата тема. Така че в момента наистина е това какво хората смятат да правят. Честно казано, имам пред това какво хората искат да си извлекат като мнение. Хевъна, Цецо ми показа доста адекватни статистики, но същевременно публичното мнение относно това е доста слабо. И когато аз го питах, той каза, че това е защото е тръгнал от някакъв базик. В момента аз съм склонен да вярвам на това, че Хевъна е легит, поради факта, че той наистина доста голям детайл показа абсолютно всичко, но може и да не е така. До какво заключение си след Робара и Гатака? Казах го няколко пъти, ще го повторя пак. Според мен Гатака и Робара са доста стойностни хора и може би глътка свеж въздух в българския Twitch. Аз не съм виждал, ако мога така да се изразя, стримъри, които да го правят баш от такова желание с такъв кеф. Разбрах, че Робара дава някакви 3D фигурки, принтирани фигурки, което е доста приятно, което е доста хубаво и Това момче си прави вятър на устата. Да, малко почна да олеква, ама той се знае. Истина ми е приятно да гледам, че има такива създатели на съдържание в България и ми е още по-гадно, аз го казах на тях, ще го кажа тук, че съм си позволил да ги вкарам в такъв клип, ако мога така да се изразя. Като цялата ситуация между него и между неговата приятелка, не искам да навлизам повече в детайли, защото това си техните неща. Помисли си, че е разследващ журналист. Не, казва, че няма такива претенции. Но пък явно му се занимава с това, може да се научи как се прави, наистина. Грешки на растежа, принцес. Нека отдадем и заслуженото и на желанието му поне. Цяло смятам, че той направи окей видео, в което представя проблема и го адресира заедно с неговата приятелка. Това е, докато Наспо не е коментирал нищо от това публично. Или поне аз не съм видял никъде нищо публично. А аз, след като качих клипа, който е... той за проблема какво е говорил? Аз наистина му изгледах видеото за Twitch в детайли. Може би трябваше да го направя. Обаче с тези 12-ки, дето бичем, нямаше как. Какво е? За проблема, какво е казал? За събовете на проблема е? За Зорница Гюцова следях нас по няколко дена и той така и не адресира самата тема. Там вметна за един от главните съпортери, че не бил истински, а децата не си играят дори заедно, не знаех, че е бил дух. А децата ни, здрасти Бети, дано някой не си позволи да обвини моите топ съпортери в нещо такова, защото много кофти. Тогава ще се ядосам, защото тия хора ми слагат храна на масата. G-Play, като хора, които са партньори с Гатака и Рилбака, дали не са свързали с този пич? И да са му казали, малко ни удреш компанията, малко не мислиш, че му да осъдим. Не знам какъв честен труд говори. Моето лично мнение е, че на ваш гръб иска да гръмне и 70-80% от нещата, които Плямпа изобщо не може да ги защити. Според мен не е проблем, че иска да гръмне на гърба на стримъри. Може би не го приемам по този начин. Стримерите са публични личности и могат да бъдат коментирани и може да се гърми на тяхен гръб. И го казвам от гледната точка на това, че когато ние гръмнахме в YouTube, всичко почна с една реакция, която направихме Пресли на един офир. Тоест, и аз на негов гръб, разбираш ли?
Но проблема е, че наистина 70-80% от нещата, които Плямпа не може да ги съсчити. Здрасти, Ивана. Ще гледате, ще ви пусна моите реакции. Три пъти сме коментирали на стрима ми това му видео, защото идваха хора. Не сме правили такава реакция, нали, да гледаме и да реагираме, но просто хората идваха, питаха и повдигахме темата 3 пъти. Ще гледате, аз му отправих доста критики. Мисля, че са стойностни, той ще се прецени. Аз те открих от реакцията на ситуацията на Пресли с ножа и пистолетите. Да, и ти, Емил, явно. Вчера Иванката каза, че така е направил. Реално, нормално, пак драми. Много ясно е, гет. Ама ти не омалважаваш труда на хората. Никога. Труда на хората никога не трябва да бъде омалважаван. Никога. Плюс това едно е да реагираш на някаква ситуация и да си кажеш мнението, съвсем друго да обвиняваш хората в измамата и нататък. Разбирам те, Спасов, и така да е контента, който е избрал да прави. Някак си не му подхожда. Аз лично изобщо не можах да се впечатля и грам от нещата, които казва. Защото за мен говори на сляпо. Виж. В някои от нещата наистина говори на сляпо, някои от нещата са добри. Мене лично ми писна с всичките измами и какво само от това се говори. Когато става въпрос за Twitch, мен не ми е писнато. Аз на Twitch, затова съм се махнал, казал съм го 1000 пъти, който иска да ми вяра, който не иска да ми вяра. Аз Twitch се махнах заради ботването. Писна ми хората се ботват там и затова се махнах. Едната причина. Втората причина, много по-добрите пари в кик. Twitch не правиха нищо за ботването и аз страдах от това. Хем ми крадяха парите. В огромната степен, 60% от кинтите. Така че той в кик има ботване, не се притесняй. То ботване има навсякъде. То в YouTube има ботване, в TikTok, във Facebook, където сетиш има ботване. Ботването е най-лесното нещо на света. Само че, Ивана, разликата е друга. Когато се съревноваваш, повечето хора в кик са партнери. И когато, или поне тези, с които аз се съревновавам, са партньори. Както съм партньор и аз. И когато си партньор, едва ли би си помислил да съботнеш и да изгубиш това партньорство. Аз искам наистина да виждам къде съм спрямо останалите. Да, и Пресли идва и вика, тия дето бягат от Twitch са най-големите измамници, защото вече не могат да си справят схемите в Twitch, всичките тия неща са пълни глупости. Реагирах на видеото на Пресли, казах си мнението, Илев, можеш да го видиш. Естествено, че не съм съгласен с него. Ще си направя нов профил, ще се кръста бот. Кой ще спре, гърга? Всеки се пази. Ама имаше изгорели. Откак съм една година в кик, не знам да е имало изгорели, преди това може и да е имало наистина. 107 вюра, 59 души са обадили в чата. Не бъдете ботове, обадете се в шибания чат. Make me rich, please. Само знам, че реално, ако мога така се изразя, е било наистина така. И че доста стримери си ходят да се оправдават, в което няма нищо лошо, но според мен това леко ги прави гузни и има една поговорка: гузен негонен бяга. Гузен негонен бяга. Че ти ги гониш, бе, брат. Как така гузен негонен бяга, като ти ги гониш? Значи правиш видео и никой да не се оправдава, никой да не си кае гледната точка. Как така, бе, брат? Леко това се получава, но пак казвам, видеото е моето мнение. Чакай малко сега. Гатка и Рубаря и Хевана, след като са свързали с теб да се оправдават и да ти показват статистика, ги прави невинни. Обаче, когато някой отишъл на някой стрим, когато се реактва на това, го прави гузен негонен бяга. И всеки има право да обори моето мнение по градивен начин. Вместо cancel култура трябва да си изградим култура на това да държим създателите на съдържание отговорни за техните постъпки, действия, видеа и така нататък. Това според мен е по-здравословно. Тук съм съгласен. Този е само за ролплея. Не, той мрази ролплея. Здравей, Марти, чуваш ли? Ние за него сме много лайфари. Заради които Twitch не се развива. Заради които стриминга страда. Защото правим едно и също в продължение на 5-6 години и заради нас Twitch не се развива. Разбираш ли, според него и според тези пичи от Айляк, ние трябва да играем всякакви игри, да мислим някакви други неща на стрима си, за да бъде по-интересно. Така, не че нещо, ама явно, да знам, какво да ти кажа. Лигата е най-гледаната категория в момента. Recommended for you viewers. Ние сме паднали много назад, чат. Ние сме умрели, верно.
Ма още сме на първия ред. Прави са. Ние дърпаме. Значи седиме от тук и дърпаме Twitch назад. Дърпаме го назад. И кик, и всичко. Дърпаме всичко назад. Добре, че е Майнкрафта да дърпат нагоре. Абсолютно. Така. Искам да ми кажете дали чувате Марти, преди да преминем към нашия разговор. Говоря нещо, за да могат хората да кажат дали чуваме. Добре, чуваме всичко. Така. Искам се... Добре. Сега хора няма да отговарям много на чата. Намаля го с 20%. Окей, братле, ще намаля малко. О, май. Няма да чета чата в момента, хора. Те ще се опитам да им кажа своето мнение относно това, което си чул и което си видял относно теб. Така. Добре. Първо искам да започна с това, че напоследък има отзвук от цялото нещо и аз затова дойдох да го изкоментирам, защото смятам, че е важно да останем чисти след това цялото нещо. Шоуто почва. Започвам от един въпрос, който искам да ти задам. Така, и той е: в цялото видео имаш твърдение, че схемите са факт. Това няма какво много да го дъвчим. Те са ясни за всички. Въпросът е, че имаш едно твое твърдение, което изповядваш през цялото видео и това видео ти едва ли не твърдиш, че цялото нещо се случва от кредитни карти и тем подобни неща. Можеш ли да се обосновеш защо? Защото това е нещо, което ти казваш в самото видео, Марти, и това си противоречи с... не мога да ти казвам Мартин. Да бе, брат, не се притеснявай. Марти, да, и аз си казвам. Алекс, може да се казват и скъпи и скъпа. Нали ти ми казваш? Така ще го кажа, защото в самото видео ти си противоречиш на няколко пъти от това, което аз съм засякал. В твоето видео, в това видео, които са записите на Митака, между другото, ти казваш първия път, доколкото помня, че не знаеш откъде се случва това нещо. Втория път казваш, че от някакви бит машини, от тези машини, които правят бит. Ако това съдържание ти харесва и искаш още от него, има 4 начина, по които можеш да ме подкрепиш. Абонирай се за канала, натисни камбанката, за да гледаш когато ти решиш, а не когато YouTube се сети за теб. Харесай, коментирай и сподели това видео в твоите социални мрежи, за да подпомогнеш на канала да се развива. Последвай ме в Кик, за да се забавляваме всеки ден заедно на живо и ме подкрепяй с абонаменти там. Стани част от нашото комюнити, като се присъединиш към Дискорда ни, където всяка вечер ще получаваш известие, когато съм на живо. Всички линкове са долу в описанието. Когато Мартин се е експознал по този начин сам, аз Марти няма да му кажа. Викай му Мартине. Това е нещо, което също го знам видеото. Точно така. Да. И третия път казваш момчето, къде е дебитни карти, и така нататък. Това е, което ме навежда на мисълта, защото изключително много си противоречиш и накрая сам казваш, това случва от крайни дебитни карти. Момчето каза, че това, той взема някакви акаунти, хакерче и така няма. Ако искаш, мога да намерим да изкарам клипа, да го пусна. Казвам следното нещо, само за да обясня нещо. Първо, за да разгадаем цялото нещо и да не е чак такъв смут около цялата тема и да не си мислите някакви излишни неща. Върнах се 5 години назад, 4-5, когато бях админ в Турбото и Мартин идваше да се обяснява за всеки нов фир, който е направил или за всяка тъпотия, която е направил. По същия начин говореше. Чакайте сега аз да ви обясня. Защото Бътхед ние сме част от това нещо. Не мога да вървим като коне с капация, се правим, че това нещо не съществува. Разбираш ли? Разболя цялата тази тема табу. Искам да ти кажа, че аз... Ами той мен спомена и други хора, на другите вече се извини. На мен още не е. Съм взел заем от към 2-3 хиляди лева от близък човек. И тогава се купуваха от сайтове неща, както за тебе не е било тайна, че всъщност има сайтове за купуване на какви ли не неща, дали ще е афилиейт акаунт или каквото и да е. По този начин се слагаха битовете. Ти си купуваш от човек, който е с фармачка и след това този човек реално ти ги слага на тебе. Спрямо това, какво си купиш. Нещо, което исках да кажа за разговор. Не си му писал, бе. Нищо не разбра пак. Мама, ще му пиша, Флъфи. Бътхед не е само от преди 5 години. От преди 5 години е схемата с битове. Схемовете с ботовете, които показва в Twitch, си е легит от момента. Ботове се ботват се навсякъде, братле, наистина. И това е много широка тема в англоязичния YouTube. Не мисли, че пича е набарал топлата вода. Просто е почнал да говори за това в България. Това е много широка тема в англоязичния YouTube. Много широка. Както и е много широка тема Twitch vs Kick. И аз се опитах да я подхвана, ама никой не ще да ми отговаря.
Много исках с някой да си правим биф на тази тема. Кеф има тази тема. Защото по законодателството в България ти нямаш право да записваш, освен ако не си в записа, в случая Митко е в записа, но нямаш право да го разпространяваш. Може да го записваш за себе си, не за общо ползване, това може да го провериш. И аз... Не е точно така. Това, което Мартин казва, когато дадения запис уличава публична личност, мисля, че може и да се използва. Макар че винаги, когато се обадиш на някой и запишеш разговора, трябва да го предупредиш. Пак ти казвам, наистина не съм Ако ще го ползваш. свалил видеото, единствено и само защото виждам колко много работа си свършил, но реших, понеже видях, че във видеото накрая си споменал, че... Не съм свалил видеото. И аз, пак ти казвам, наистина не съм свалил видеото, единствено и само защото виждам колко много работа си свършил, но реших... Ти не можеш да свалиш видеото. No way. No way. Не можеш да го свалиш. Това не е твой контент. Понеже видях, че във видеото накрая си споменал, че за което Евала, че ще застанеш пред камера, нали, не с едитинг, защото знаеш, че с едитинг стават нещата доста по-абстрактни и така нататък. Да, затова реших, че аз няма да направя нещо подобно и че ще дойда да си поговорим на живо. За него работи YouTube и Twitch. Не може да свали видеото. Може да си потърси правата, че е записван без негово знание и че това нещо се ползва, но може да си потърси правата от този, който го е записвал. Евентуално. От Мартин мисля, че от Алекс мисля, че не може да си потърси правата, но може да си потърси правата, че Нуба го е записвал без да му каже, но пък Нуба винаги може да каже, напротив, казах му, че записвам. Да я знам. Не може да свали видеото, абсурд, няма как да свали видеото. От YouTube може да изиска да му махне тази част от клипа май. Или не съм много запознат с YouTube, но мисля, че едва ли. Нещата работят по логика. Навсякъде нещата работят по логика. Няма логика да може да изисква това нещо. Живо, за да можем да подебатираме, така да го кажем. Аз мисля, че точно това може да се направи като копи страйк, но не съм запозната подробно. Ако... виж YouTube, аз как знам YouTube, че работи? Това, което съм се интересувал, YouTube работи последния начин. Ти страйкваш нещо, искаш от YouTube да страйкнат нещо, докладваш нещо по твое усмотрение. Смяташ, че там това нещо може да получи страйк и може да бъде свалено. След което YouTube ти казват, окей, имаш 2 седмици да ни предоставиш бележка от съда в съответната държава, т.е. имаш 2 седмици да предоставиш бележка от съда, че ти си сезирал съда и започва дело по тази тема. И тогава ние сваляме видеото. Разбираш ли? Мисля, че YouTube работи по този начин. Не съм на 1000% сигурен, но мисля, че е така. Трябва да си предприел други действия, за да изискаш от YouTube да свалят някакво видео. Трябва да си предприел дадените законови действия. Не знам, Фофи, не знам. Доколкото знам, YouTube работи по този начин с страйкването. Нали, освен ако не става въпрос за копирайт. Нали. За копирайт би трябвало да е лесен страйк. Нямаше да съм тук. Нещото, което също не ми хареса в клипа, това е като една моя... Дори няма да намесвам имена, ти веднага ще се сетиш за кой става въпрос. Е, че не ми харесва факта, че си пропускал хора умишлено. Това също не ми харесва, за които знаеш, че са се занимавали, че са били в дадена схема, но понеже са ти в по-близкия кръг, ти не си го дал в гласност с видеото. Защото във видеото ти си много афектиран от цялата ситуация, позволяваш си да използваш по-остри думи и така нататък и така нататък. И това нещо смятам, че ако наистина това е твоята позиция по темата, ти трябва да я изкажеш за всеки един човек, независимо колко близък ти е той. Така, Тук го удари. Ето за това е толкова трудно да се прави такъв тип съдържание и такъв тип журналистика, защото когато да почнеш да правиш такова нещо, пляскаш всички, за които знаеш и за които имаш доказателства. Пляскаш абсолютно всички, защото иначе ставаш уязвим. И някой, който си изпляскал, както Мартин, идва и ти го казва пред 500 души и 7000 души ще го видят
как ти не си го казал, същото нещо го е правил твой приятел и ти не си го казал. Нека чуем за какво става въпрос, защото не знам точно. Ще прекъсвам, просто наистина ще загубя връзката на твоя въпрос. Разбира се, и да. трябва да започна Това е от, нали, самото начало. Ще се върна малко отзад напред и ако нещо съм забравил, че го повториш пак. Във видеото казваш, нали, говорим сега, знам, че не трябва да говорим за видеото, но аз ще повторя за това нещо в рамките на видеото. Казваш, че не съм споменал някакви хора, които съм избегнал умишлено. Така, аз в видеото казвам... Но не искам да намесвам имена, пак казвам, така, защото добре, не е окей. Окей, хубаво. Аз в видеото... Мартин посялтва, не искам да намествам имена. Видеото казвам, че показвам снимки за хора, които съм сигурен, че са го правили, защото тези снимков материал ми е предоставен. Така, това е първото нещо. Чакай, в подкаста, който направих, предполагам вече си го гледал, или ако не си го гледал, можеш да го видиш. Самичък, Дулка, предполагам, че това е един от хората, които визираш, за друг не се сещам наистина, защото аз с друг човек не съм близък. Дулка в подкаста, първо в този подкаст той си го казва Самичък и после в предишен подкаст, мисля, че беше с Митака или някакъв по-нататък, по-назаря имаше два подкаста свързани с Twitch, той си признава, че е правил това нещо. И пак ще... И що не го вкара? Окей, имаш самопризнание. Значи имаш самопризнанията на Мартин и имаш самопризнанията на Дука, ако правилно чух, от подкаста. Защо Дука го няма във видеото? Ще наблегна на това, че няма никакви снимки, материали, до където не мога да кажа аз Той си го признава, той при Мартин няма снимки, бе, брат. Той при Мартин е само признание. Това, че няма свързан с Twitch, той си признава, че е правил това нещо. И пак ще наблегна на това, че няма никакви снимки, материали, до където не мога да кажа аз изляза да кажа, хей, Дука е правил схеми. Ето, повярвайте. А ти защо не поиска от мен материали? Аз щях да ти дам материали, ако наистина си толкова вътре в цялото нещо. Аз нямам против да ти дам материали. Искам, ако в момента е това така, може да ги изпратиш в момента, за да се види това е на стрим. Няма да го махам това нещо. Искам да ги изпратиш. Добре, нека да сме. Аз ще намеря, но не, това аз се опитвам да ти обясня защо според мен не е правилно. Аре, па ти ще намериш, не са ли подготвили за този разговор? Прати ги да... Добре. Видеото е супер, пак ти казвам. Но когато печеш на пангара някакви хора, които, нали, казваме, вие сте супер аморални, нещастници, хубаво е не да кажеш, той си го каза. Всеки ще има възможност да си го каже в последствие. Но въпросът е, че ти знаеш за това нещо и че в последствие не го споменаваш наравно с останалите. Разбираш ли? На мен това не ми харесва, защото едно е аз да изляза във видеото и просто да кажа в мой канал, да кажа, хора, аз съм правил схеми също. Нали? Защото това е споменаването, за което ти говориш. Но това нещо е едно. Той визира в детайл какво се е случило като цяло. Той не казва, хей хора, направих това и да го зареже. Той си споделя в детайл обаче какво е станало. Виж сега, изглежда много тънко. Нямам снимки, нямам нищо. Аз пак ще наблегна, че това видео се опитах да се обоснове на доказателства. Последствие, ако това ще бъде, нали, в твой интерес, излязоха още снимки за още хора. Не помня кой ги беше пуснал, изляха още снимки и за още хора. Има бе, човек, аз не съм лъгал, когато съм казал, че почти всички се занимават. И сега какво? Пичагата обвини половината стримери и сега им се извинява. Не, извини се на трима, пак сега Мартин му казва, че някакви хора публично са си признали това нещо, както Мартин публично си го е признал, ама в записан разговор и той не го вкарва в видеото. Идеята ми е, че когато аз нямам този снимков материал, не мога да се обоснова на това да застане да го кажа. Разбрах. Нали, това е цялото нещо. Добре, окей. Виж сега, няма проблем. В смисъл, аз дойдох, за да направя една градивна критика за това нещо и за другите работи. И аз оценявам. Също така, нали, когато правиш такива видеа, аз видях, че те питаха вече този въпрос, но ти знаеш, че и за други хора си мълчал в други отношения, не за схеми. Пак казвам, няма да намесвам имена, но критикуваш някакво поведение, което е поведение на хикс човек, а твой приятел не го критикуваш за също такова поведение, което за мен също не е окей. Това се препокрива с миналото, което ти казах, ти знаеш, whatever. Пак така, казвам, сега ще ти обясня на тебе, не си бил длъжен да си в целия стрим, между другото, затова ще си позволя тук пак да го обясня. Да знам какво визираш, това го споменах може би 4-5 пъти вече в самия стрим, в началото на самия стрим. Или 2-3, може да си върнеш да се видиш после, ако се занимава. Добре. Пред тебе. Единият човек, след като се случва това нещо, публично излиза с човекът, който, нали, хората, които са афектирани, коментират самата ситуация. Аз в самия стрим, пак може да си говориш, ако искаш, казвам, че не одобрявам тази постъпка, но ситуацията е коментирана, човека е излязъл, ситуацията е коментирана, той за мен е тъпа постъпка и след като е коментирал ситуацията, след като цялата му аудитория знае, нали, какво е станало реално,
Се връщаме към другия човек, който намесваше, който предполагам знам за кой, но пак няма да кажем имена. Този човек, аз съм качил един клип, ти пак не си длъжен да си го гледал, това е за Зорница Гюцова, предполагам знаеш коя е Зорница Гюцова. Чувал съм. Да, точно така. Този клип за Зорница Гюцова дава за пример, нали, човек, който се държи по такъв начин с момиче. И този човек, който е така, той никога до сега публично не е заявил, нали, не е изказал позиция, не е изразил. За нас поговорят. Наспо се държал, показва Наспо във видеото как вербално се държи кофти с приятелката му, жена му. Не знам жена ли му е или приятелка, но за Кралски нито дума. Изобщо под някаква форма не е застанал, не е изказал своето мнение относно това. Нали? Не говорим моето видео, говорим материала, който е излязал. И мога да ти кажа, защото аз съм следял темата изкъсно, следях я за около месец или нещо от сорта, влязах на няколко стрима и след това съм следял какво става в YouTube, защото аз се интересувам от това нещо. Човекът, някой беше прикачил клипът, който аз съм свалил, който съм Паралийски, а не кралски. Извинявам се. намира в описанието на дадения клип. После може си го видиш, ако се занимава. То някой беше свалил този клип. Той е вод, реално. Някой беше свалил този клип и го беше качил публично. Направи няколко хиляди гледания и след няколко дена аз влязах да проверя какво става с този клип. И клипа беше свален от човекът, който е Измислих си нов никнейм. Спасозавърски. в самия клип. Наспо е много готин, той се базика. Това, че не разбират, че си е техен проблем. Наспо надали ще тръгне да се обяснява на някакви такива. Когато си публична личност, трябва да знаеш, че си пример за много хора. Ако те гледат 10 човека на стрима, ти си пример за тях. И трябва да се съобразяваш, какво правиш. Ние че го е махнал. Говорим за това, този клип беше, нали, това е доста тъп термин, който ще си позволя спомня, но беше тренди, ако мога така да се изявя. Иначе Наспо, че е луд по цялата глава, това е ясно на всички. Защото самата ситуация, нали, беше доста спонтанна. Докато другия човек не прави нищо такова. Ако искаш ти се разтърси, ако нали мога обориш за това, аз лично не съм намерил нищо. Виждал съм хора, които му пишат по чата, той ги игнорира. Лично съм бил, нали, свидетел. И аз ще пица с нутела и пишката ще ви става като сте на 40+. 5-6 години ще ви кажа как е на 50+. Пица с нутела. Ядете сладко, дигате патките. Пиете мента, спускате го. Разбирате ли? Когато пиете мента, трябва жената, с която сте застане на челна стойка, да разтвори краката и вие така над нея и да го спуснете. Разбираш ли? Така, като говорим за бащицата. Анди, брадър, I love you! Видях го... Това няма как да се пропусне в Спартак. Сега става в цирка. Вчера го гледах 5 минути на живо. Защо си ходил да гледаш Нуба, като си модератор тука? Защо? Отговори на този неудобен въпрос. Всъщност не неудобен въпрос, а на този въпрос, от който ти зависи бъдещето като модератор. Отговори тук пред всички 73 души, които не са ботове и всички останали до 130, които не искат да пишат в чата. Отговори. Някой мъцна, че има драма. Няма значение, че някой мъцна, че има драма. Ти имаш отговорност на този стрим, бе. Ти имаш шибана отговорност на този стрим. Поне си остави компютъра включен и отвори другия стрим на телефона. Бътхед. Много голяма черна точка. Момент. Бътхед е голяма черна точка. Така, да. И тук говорим за англоговорящи канали, където деца вика всеки втори в света, да не е всеки първи вече говори английски език. Така, да. Аз не говоря. Не може да е всеки първи. Аз още се мъча. От тази гледна точка аз не смятам, че просто в България има достатъчно много хора, които да седят и да бездействат и да имат това време, което просто да седят и да гледат стрим, ако ме разбираш. Ще прекъсвам. Хора ще помоля, нали, хората, които са в чата или човек, който говори в момента с Мартин, да не го обиждаме, защото все пак е дошъл и ти трябва доста топки, за да излезеш да го говориш това нещо. Без значение. Всички се мъчим. Всички се мъчите да го говорите или всички се мъчите докато ме гледате и ми слушате простотиите? Мисля, че е второто. Какво мислите? Аз смятам, че трябва да проявим уважение, въпреки че в видеята сега се изразявам доста остро, когато сме наживо един пред друг, трябва да си имаме уважението, затова наистина не обиждайте нито хората, които са в момента в чата, ако има някой, не съм гледал чата наистина, нито човека, който е в момента в разговор. Доколкото знам, Така е казал, че ще дойде след като ти си тръгнеш, така че за жалост не може да проведем този разговор между нас. Защо Така не иска да дойде? Не знам, това пише в чата, сега не... Защото иска да те чука на живо.
съм давал нагоре, защото ако дам нагоре ще ми трябва още 10 Добре. минути. Ами За ако ми това- така дойде, Да, ще те помоля ако да ми продължиш. така Иска да му бъдеш жена. така иска, нека да дойде. Аз наистина нямам нищо против. Не разбирам, защо аз не трябва да съм тук, но добре, както той реши. Това го прочетох Ам, в чата, човек. Сега Да, пак ти ясно, казвам. Щото си му слабост. окей, нека той си има някаква него. Няма проблем. Старата аудитория вече порасна малко или много и всеки е с Така, да. ангажименти. Хора, които аз съм бил примерно и са били на С изключение на Бътхед, който е тотален безделник и няма никакви ангажименти. по 15, 14 и така нататък, те вече са възрастни. Освен това, както разбрахме, и безотговорен модератор, който ходи на други стримове. Имало е много варианти и преди бит схемите, и след бит схемите и всякакви такива неща. Истината е, че пиковия момент на стриминга в последните години беше когато беше COVID и това потвърждава именно това нещо, което аз казвам, че всъщност хората нямат толкова свободно време да Пиковия момент на стриминга беше когато беше COVID. Затова ли правихте схеми, защото е пиков момент? Напротив, пиковия момент са последните 1-2 години, когато няма COVID. И когато хората могат да съпортват. Ако беше пиковия момент в COVID, нямаше да правите схеми, бе, да извадите някой лев. Пиков момент е бил ето. седят просто и да гледат, защото ти знаеш, че защото правиш видеа в YouTube, нали, предполагам, че знаеш, че хората сме станали страшни консуматори и TikTok затова е най-успешната платформа, защото просто човек сяда и за 3 секунди консумира съдържание. Искам да благодаря на Роза дарението, също от 20 лева. Не знам, Браво за даренията, просто ма аз ще ги съм леко съм пропуснем. бъгнат, тук имаме 1700 човека, предполагам, може би са наботнали, може би да не са наботнали, код такова, в смисъл, Съмняваш се, че са таботнали на 1700 човека. Къде точно се съмняваш? голям праска цяло. По принцип се изискват доста топки, за да може някой да влезе да говори с теб и така и така. Затова ще нали, радвам се, Мартин Пенев, топчестия. Имал е топки. че Мартин Пенев застана и А при тебе се съмнява... Ох. Мания тише. Малко притеснен ми звучи. Нормално да е притеснен. Той не е стримвал. Всички сме били притеснени в началото. На всичкото отгоре на първия му стрим или на един от малкото му стримери се появяват 300, 400, 500 човека, което си е притеснително. Нормално е да е притеснен. На всичкото отгоре е на фейскам. И това го притеснява най-вероятно още повече. Нормално. Фофи. Нека имаме малко милост. Здравей, извинявай, чакай, само- Let's go, нубе, let's go! сега съм аз. Искам да ти кажа нещо. Чакай, че брат, изключвам си алъртите, извинявам се. Изключвам алъртите, защото натуралката ми гърми в главата и просто не мога. Извинявам се, благодаря за фоло. Секунда. Значи, виж сега, аз исках само едно нещо да кажа и не искам много да разисквам прекалено много цялото нещо, но просто хората така хубаво се запалиха, че и като го чух това нещо, направо почна да ми вири кръвта, човек. Чакай малко. What? Защо чувам пими, бе? Извинявам се, така. Алъртите не мога да си оправя. Така. Бро, на такъв отпадък дума не се дава. Защо? Защото го имаш хванат с двете ръце в кацата. Буквално. Това е единствения 110% proof. И ти даваш на говедото да седи и да говори. А единственото нещо, което му се дават на то са тупаници. И го казвам отговорно пред двата стрима. Внимателно да се чуе. Онзи ден този ми влезе в стрима и ми каза: ти пак ли ревеш, бе? И гифна 3 съба. То Мартин е много нагъл. Как ще му и на стрима и му кай пак ли ревеш, бе? Това, което мога да кажа е следното. Имам ти номера, маймуно проста. Във Вайбъра, още от старите снимки. Не. Без да правиме глупости. Защото аз съм безработен и крайно изнервен. И мраза да говоря с мишоци. Благодаря. Това исках да кажа по темата. Да не ме предизвиква, аз затова не искам да го чувам. Защото ще превърта. Казвам го съвсем сериозно. Когато има такъв пруф, indisputable, това е буквално нещо, което ти си го фанал dead to rights. Единственото нещо, което може да се направи, Добре съм рада. е да бъде пермабаннат от всекъде и това е от чатове, защото Twitch няма да направят нищо, никой не прави нищо. Все тая, то още тогава никой не направи нищо, така че. Верно, така че никой това нищо е, не което направи. исках да кажа. Не даваш гласност на хора, които той няма, той не е, той е subhuman.
Съсел е това. Това е съсел. Това ми звучи като алърт. Съсел е това. Това е съсел. За другите хора, които, примерно, давам ти пример. Когато, знаеш как се доказва как някой ботва? Сега тук, нали, това ще бъде много крайно, което ще кажа, но ако видиш човека да си купува ботовете. Онзи ден ботнаха Себастиан. По-оня ден ботнаха Кога са ме ботвали, бе? То пак Себастиан, бе. Аз не си спомням. да си купува ботовете. Онзи ден ботнаха Себастиан. По-оня ден ботнаха мене с 1500 човека, пийка ми в КИК е 1500 човека. Защо? Защото един пичага седи и започна да спами О, Мартин нахлу и то го кикна. Кали стана? в КИК е 1500 Не, само човека. Защо? Защото един пичага седи и започна да спами Кристиан Маринов, натуралката и аз викам, пичове, това са български ботове. И изведнъж, брато, гледаш как ми си изсипа Не, ботнатаха те един ден, имаше верно. Не си спомням боткет, наистина. Забрал съм. Ама follow бот или view бот? Наистина не си спомням. 300 фолуара и пичагата ми пише на Инстаграм от бърнар акаунт. Голям фен съм ти, Нубе, аз това се занимавам по принцип, аз продавам ботови и такова, ама оня ден вика Недялко, думнах, днеска тебе, разбираш ли ме, аз имам сума. Това го видях, след като качих видеото, абсолютно всички ги ботнаха и мене ме ботнаха. Ма това той не нещо, спира. И Лошия модератор помни. всъщност, Мартин да, Пенев, Follow, ама бяха малко. Аха. Затова съм го забрал, защото са били follow ботове. Може и затова да съм... О, да. Май, наистина и бяха малко и ги снимахме и ги пратихме на КИК. Ако не се лъжа, ако не ме лъжи паметта. Да. Май имаше нещо такова. кажи, извиня. иска да влезе нещо, иска да каже за Еми, тебе. забрал съм. Не, значи, казвам само, Мартин Пенев влезе ли, аз ще си спра стрима и ще си отдам живота да го намеря. Не желая да го чувам. Много ясно, че веднага ще им пиша, брат. Мен трътката ми трепери за КИК. Господ ми е свидетел, в мъртвата си майка се кълна. Не, Ще забавам Оле. Не, Казвам. не трябва да го говорим. Не говори така, защото... Не, аз ти го казвам. Влезе ли този, аз изпирам стрима. Следващата седмица няма да стримвам. И това е. И ще направя каквото трябва да направя. Както желаеш. Ако чакам, твоето е решението. Ами... Значи ти решаваш, Алекс. Александър, ти решаваш, брат. Няма ли да стримва една седмица Нуба, търсейки Мартин, или ще стримва? Ти решаваш, Алекс. Мале, това Нуба как запали? Добре, давай, изкажи какво искаш и аз ще говоря. Аз ви казах, че не го харесва. Това исках да кажа. Мартин Пенев иска да тригърне реакция. Ще тригърне грешната реакция. Ще се прекръста 3 пъти. Така. Според мен това не е искам да го чувам. Според мен това не е правилният начин е, че ще му набия шамарите на суполяка. Това ти казвам. Казвам ти го. Да, обаче... Нуба ускорява по-бързо от БМВ-то ми. В момента се опитваме, нали, да изразим 4 по 4. Смятам, че не е... Айде, ботнаха ми. Това е защото нормална е тази реакция, защото Банишор я разбираема, защото Нуба той го е споделял, дано не ликна нещо, но мисля, че го е споделял на стрим. Да, споделял го е. Той заради тези записи, заради там деца навря, за да разкрие тези неща, е получавал сериозни заплахи от сериозни хора. Затова пали толкова много. Малко не го разбирам. Идва човек, който има някаква програма, начин да докара някакъв фейк вюри. Пуска ги на даден стримър и какво? Какво за Бога получава този маняк, който ботва? Нищо не получава този, който ботва и така, хора, които не искат да бъдат ботвани, просто им създава проблеми, юзаре. Създава им проблеми. Мръсно ти правят, точно така. Ботнаха ме брутално, брат. Случва се, обаче не е ботнаха ме брутално. Да седим да обиждаме хората и така нататък. Мартин Пенев, какъвто и да е, колко... Аз почнах да се зачудвам дали да пускам тези реакции в YouTube. Виж, че всеки, който се е намесил в темата, почва да го ботват нарочно. Мама му стара. Колкото и да е... Или да не посялтваме от темата. Иска се топки да застанеш да говориш. Не, брат, ти му даваш, няма топки. Това е същото като... Няма да му казвам името, въпреки че как ще му кажа името, твой приятел. В момента, в който докоснеш момичето, въпреки че тя е токсик, ти си насилник. Не ми пука. That's it.
ама такова, ама баба ми имаше констипация и еди какво си. Не пипаш жени. Същото Така е. Не се правиш на съсел и не минават през тебе 10 стримера, не си прошляк. Същото като с Пими. Митаче, обаче идеята е, че в момента в опита си, нали, аз разбирам твой нужда, обаче в опита си да го направиш, малко или много хората някак си от това, което казваш, имам чувство да се настроят срещу тебе. Малко Не ме по-отбранен интересува. трябва да бъдеш. Това е. Няма, не ме Тупа тръгна да дава къл на Нуба. Споко бе. Нуба си е такъв цял живот. Познаваме го. интересува. Аз казвам какво ще направя. Некой реши да ботне брутално, Мартин между другото. Пенев, Тук е брутално. Да, и мене, аз не знам дали това е. Живи и здрави, Няма мене не ми такова. пречи. Тук аз печеля от енгейджмент в кика. Давайте. Колко може повече дайте. Иска после да... не знам, не го разбра да те чуе. Няма да ме чуе, ще ме види. Ако Мартин Пев, значи аз ти казвам, че ще ме види. Не ме интересува, бе, братко, аз се заклевам в майка ми. Ето сега вече няма мърдане. Аз този пичага, ако го видя, ще стане проблем. Изобщо не ми дреме, хора ли, други ли? Александър Не се ми- задави. Мартин, не комуникирам с него. Мръсния отпадък не искам да го чувам. Защото аз вече съм нервен. Аз много лесно се изнервям. Това Виждам е. обаче това... Добре, хубаво. Ще стигам това, че... Исках да кажа. Не бе, аз нищо лошо не искам да кажа. Просто аз исках да те чуя за... Не бе, нищо лошо не исках да кажа. Добре. Луд си по цялата глава. Ти кажа следното. Да, На такива отпадъци не давай дума. Това е. Защото така се отваряш да даваш на всеки думата. Няма смисъл, ти си направил нещо. Остави го така. Окей. Това е съвет от мен към теб. Аз за това исках да говоря с тебе, не да го коментирам то прошляк. Защото аз знаех много добре какво ще се случи. Това е. Окей. Това е, което исках да кажа. Извинявай, че ти развалих стрима, извинявам се на хората, че се пенява. Това е, което исках да кажа. Аз съм прост и ясен. Просто според мен в такива реакции, когато правим нещо такова, нещо, което идеята е, нали, да покажем какво е и какво се случва и какво не трябва да бъде, трябва да сме малко по-обрани. Аз това, Добре, което... окей. Моята грешка в цялото това видео е, че може би една идея не бях толкова обран, колкото се искаше да бъда, когато говорих за... Изразяваш центъра. прекалено много лично мнение. Въобще не беше обран. Не знам колко си искал да бъдеш обран, но грам не беше обран. Даже обратното на обран беше и да, Нуба казал също, което е прекалено много лично мнение. В такива видеа не се фърля лично мнение. Друг тип видеа с личното мнение. Извън конкрет фактовете, за някои неща имаш лично мнение прекалено много, което и някои други неща, които аз го казах на стрима си, може ми видиш водовете. Това нещо, както той започна да говори за същото нещо, което ти казах преди Това нещо олекотява видеото ти. малко. Разбираш ли ме? Всеки започва да си обръща палачинката както си иска. Точно така. Казваш го, рече и отсече. Drop the bass, това е. Оттам насетне всеки си има акъл да си прецени за единия, за другия, за третия, за четвъртия, за петия. Разбираш ли ме? Окей. Защото Окей. long-term sustainability-то на това нещо, в смисъл, как да ти го кажа? Много хора ще кажат, че съм сменил страна, но до някъде с течение на времето разбрах следното. В момента модовете ми баннаха стотици ботове буквално и те най-вероятно ще продължават да идват, защото колкото повече се нервирам, толкова, колкото повече реагираш, Ето, модовете му са баннали много ботове, а бъткето ти да пие бира. толкова повече идват. Това Така е работи. положението, брат. Ето, някой може да каже, че аз съм се ботнал. Аз не съм се ботнал, бро. Същото е. Може буквално да си бърша газа, в смисъл да отида в тоалетната, да няма никой и аз да седа и да имам 500 човека. Знаеш много добре за какво говоря. До момента, до който не ми видиш разписката за ботовете, this is not concrete. Пенев обаче е конкрет. Абсолютно. Особено когато... Да. Абсолютно. Сега знам за какво ще кажеш. Когато видиш 40 и няколко хиляди съба, когато съба излиза 2.29, на 50% марш Да направим стриминг бокс файтинг. Прекалено много кик гледаш, я горнеш. средно, т.е. загуба, ти не мога да переш пари. Казвам ти го съвсем сериозно. Аз се пробвах, нали? Аз хранех същия човек зенката, нали го хранех? Да, хранех. факт. Всяко едно от нещата, които си мислих, че този човек ги прави, аз ги пробвах. Не се ебавам. Не стримвах 2 години, нали? В Благоевград бях. Опитах
на други стримери, няма значение. Сещаш ли се? Има plati.ru, дето го показа и така нататък. Да. Моля да не коментираме такива неща на стрим. Добре, извинявам се. Пробвах ги. Реално никой няма да ти даде. Какво беше? Турските събове са следните. Аз също, брат, коства ми много да си потъпче егото, не съм платен, никой не ми е платил. Това, което мога да кажа е следното. Това, че някой се държи по един начин, като Баро Барбалея или нещо, хората са различни. Но ако имаш 40 000 съба и 20 000 $, тогава е клиер, нали? Обаче, когато имаш нещо, което отговаря, аз гледам финансовата част, разбираш ли ме? Аз на него му го казах, защото аз се видях с Зенката още преди няколко месеца. И това, което му казах налично, беше следното. И тогава, когато си говорих с тебе, честно казано, не знаех дали ще ми се получат нещата, не знаех дали изобщо ще стримвам, но в един момент, какво беше, някой пише схема, не знаех, но нещата се получават без да правя каквото и да е извън закона, така да кажа. И това, което мога да кажа е следното. Когато човек е на дъното, в случая аз, когато ги изкарвах тия неща и такова, аз се чудех какво да правя, разбираш ли ме? Защото виждах как всеки си прави някакви неща, по един или по друг начин нещо може да ми е миришело яко, това с битовете беше грозно, но идеята е, че в един момент аз осъзнах, че аз не правех нищо, а само гледах как някакви хора правят нещо. То дори и лошо те го правеха, разбираш, те бутаха на някъде, независимо на къде. Аз просто седях и казах, той е тъп, той е тъп, той е тъп. Обаче се фанах и си казах, аз или ще бъда стример, или просто ще спра да бъда стример, разбираш ли ме. И когато се случиха едни други неща с един друг човек, наистина вече няма да споменавам име, защото това не е нужно, се оказа, че хората, които не съм харесвал, как да ти го обясня, ти ще ме разбереш, хората да ме разберат. Някой път хейтваш хората заради wrong reasons. Мисъл, аз знам за себе си защо не съм харесвал определени хора. И честно казано, колкото повече излизам, виждам някакви хора наляво надясно, защото познавам много неприятни хора, така да кажа. Говоря неприятни, тук не говорим за какво ще е Васил Илиев, бата и мумията. Идеята е, че много хора правят много тъпи неща, грозни неща и така нататък, но в личните си отношения към тебе се държат мъжки. И аз вече оценявам, нали, защото наскоро един така близък в миналото човек мой се обърна срещу мене и аз знам много добре защо го направи. И мога да кажа, че някой път enemies become friends and friends become enemies. И е много странно как живота те завърта. И това няма нищо общо с някой ми е дал. Наемам нуба да ми бъде учител на английски. Много е клиер. Пари и така нататък и така нататък. Казвам го съвсем сериозно. И когато за мене, аз защото го казах и имах, нали, аз не оправдавам този и онзи, но когато аз видях една сметка, рефреш, видях я, таковах я, аз наистина се почувствах като идиот. Защо? Защото това, което мене ме касаеше, беше, че има хора, които печатат без да... Откъде идват? Разбираш ли ме? Тук въпросът е откъде идват. И тук никой не може да ти каже. Има хора... Знаеш кой е Френч Монтана? Не Френч Монтана ли беше немеца? Не, Френч Монтана е рапъра. Да, Монтана Блак. Монтана Блак има един немски... Бате пичагата седи, гледа си аквариума и получава по 500 съба на час. Не се възикам. Знаеш ли защо хората му събват? Защото виждат луксозен лайфстайл, чил, сещаш се едно такова тежкария. Как да ти го кажа? Аз съм го гледал и аз не му разбирам какво говори на немски. Да. Но реално аз го гледам, защото ми става едно густо, разбираш? Между другото, някой се ме ботва брутално, пичове, се ми е тая. При мен е падна, но след аз. Пускат ми фоловъри. Добре, ще го кажа така, идеята ми при Зенката, ще го кажа така, говорим директно с факти. Не, аз не оправдавам никой, ще си говориш с него, аз не искам да го слушам това. Който желае да говори. Разбираш, аз казвам го така, аз не те карам ти или той или който и да е. Разбираш ли защо го правя? Защото аз не искам да бъда мост, аз не играя мост тук. Никой не ми е казал да го говоря. Аз казвам каквото мисля. И не искам да тейквам кредит, бенефит за някакви хора, какво са казали, да ги оправдавам или уневинявам или обратното. Разбираш ли? Okay. Тези разговори са си между вас двамата и между всеки. Защото аз ми е писнало да бъда черната овца и така аз мога да бъда всякакъв, но това, което най-много ме дразни, е помиярщината. И тук знаеш за кой говоря. Помиярщината ме дразни на такова ниво, че изпадам в рейдж. Не всички го разбират, много съм краен,
Знам, че имам, нали, това с тия неща проблем, как да кажа. Това за жалост подкопава цялото нещо, което искаш да направиш според мен. Може, но аз нищо вече... Когато ти се опитваш да кажеш нещо, когато се опитваш да покажеш, нали, че това е грешно, в опита си да го покажеш, манджата се пресолва, човек. И няма как, нали, когато се пресоли манджата да стане, защото малко или много, като продължиш да натискаш върху нещо, хората накрая ще си кажат окей, обаче това реално сега трябва... Писнало ме да слушам толкова прави, така. Ясно. Не трябва да пресолваш, човек. Това е... Ама ти ми кажеш да не пресолвам, обаче ти я пресоли. Също. С зенката, да, аз казах в началото на стрима, че съм пресолил манджата малко или много. Това остави на хората лошо впечатление, не защото нещо друго. Не го казвам за... Разбираш ли ме? Мисъл, обективно доказателствата са срещу човека, с който ти говориш и се съгласяваш, а този човек, аз наистина не мисля, че помиярщината има... Това е помиярщина, бе, брато. Аз не се съгласявам с него, аз му давам шанс, въпреки че аз съм сигурен, че това, което той ще покаже, не ми се вярва да обори това, което е на самия запис. Нали? Това не ми се вярва, но съм... Готов съм да му дам шанс, защото не искам да излиза сякаш едва ли не аз си правя моето мнение. То е солидно доказателство, факт. Обаче той е решил да застане да говори. Не може да му каже, не, няма да говориш. Ленко, има ли схеми? Човека го е направил, малко или много. Боже господи. Добре, разбрахме се тая. Идеята ми е следната. Аз ще завърша така за себе си, да не ти вземем повече време. Аз 5 години, поделях на много големи български стримари, които след това казаха, че не знаят, за първ път го чуват. Разбираш ли ме? Така, да. Тук ти е ясно. От които един много добър бивш мой приятел, който каза, аз за първ път го чувам. Това е мощна лъжа. Това е грозна лъжа, защото всички от пакта плюс много други хора знаеха за тия неща. Когато се стигна до това да говоря с нападжия и прокурор, и разбрах, че аз трябва, тогава получавах и заплахи, аз ти го казах, наистина заплахи и легит, то не говорим за Пенев, други неща. Аз реших, с Любомир Жечев нещата, Любомир Жечев не беше заинтересован, защото той прави неща за мъртви хора. Или за Ричи Липовона, с който си е приятел. Реално. Защото Любомир Жечев е такъв. Той си печата, прави си кинтите и не му дреме. Значи, тук става въпрос за лайв ским. Това е нещо съвсем различно. Тогава беше лайв. И аз разбрах, че аз си навлякох единствено омразата на хората. Защото бях единствения. Никой не дойде да хелпне. Всички ми казаха, че съм тъп. И сега изведнъж хората са, вика. Това вика е правилно. Верно. Да. Верно. И това нещо аз в момента не искам нищо. Това, което искам е дръгливеца плешив да млъкне, за да не му изпада още коса. И да не ми влиза в стрима и да се прави на мъж. Това е предупреждение. Айде сега какво против има плешивите хора? Мартине, благодаря ти, Алекс. Извинявам се, че ти натрових стрима. Благодаря на твоята публика, а човека, който ми пуска ботовете, поне пиши с ботовете да мога да взема някоя стотинка. Това е. Айде, лека вечер ти пожелавам. Чао, Митача. Извинявай, че те не отговарям, аз съм просто малко тригър хепи, сори, брат. Няма проблеми. Айде. Хора, това е много яка интересна драма. И чат, ако сте пропуснали някои от предните епизоди, може да ги гледате ето тук.